Тази неделя в Комбина ще видите на Василев ден с двама любими именници – Зоека и Азис. Дъщерята на Илия Павлов и наследница на Мултигруп за първи път пред българска медия. На сватба в Рибново. Тия герданчета тежат ли? Върху вас. Може да издържа повече, нали? Мария Йотова – Къси разкази. Домашната нарколаборатория на Йоан Картицата. Миролюба Бенатова представя Бащата на Джон Терориста. Балкански ритми и още нещо. Сазис и неговия бенд. Здравейте, честита нова година от целия екип на Комбина. Желаем ви здрава и спокойна 2017. За много години на 1 януари започваме с най-интересните ни репортажи от изминалата година. Авторите ни Миролюба Бенатова, Мария Йотова и Краси Боев ще ги разкажат някои от най-добрите си истории. Очаквайте и специалните ни гости днес. На Василев ден ще посрещнем именика Азис и неговият цигански оркестър. В началото на предаването ни ще ви срещнем и с един любимец на Комбина, който също празнува имен ден. Останете с нас в първия ден на новата година. Избрахме да започнем новата година с него, не само защото носи името Васил Василев, но защото един от любимите ни актьори, телевизионни водещи и гости в Комбина. На Василев ден при нас е Зоека. Здравей, честита нова година. Живо, здраво съм, много години. И честит имен ден. Благодаря. Си жив и здрав. Мерси, честит имен ден на всички именици. Са именици и за много години на всички, абсолютно. Живи и здрави да сте. Кажи ми как, откъде идва твоето име, Васил Василев? А, от дядо ми. От дядо ми идва, това е от на баща ми, баща му. Те са, които аз не познавам, за съжаление. Те са от бежанците от 12-13 година. Той е бил много малък. 8 деца, като едното са го загубили по пътя. Има една пократителна история там. Баба ми Анастасия също не я познавам, тя гъркиня. А Зоека откъде идва, ми кажи? Зоека идва от Заек. Тичах много бързо в първи клас. Там някакво създание, вече не помня какво имаше. И бях много бърз. Да. И в трети клас обаче, до тогава ми викаха Заек. И в трети клас някой го така изкелепенче на един валю имаше голям. И искаш да кажеш, от трети клас ти е този... Ти си като то ти е истинско име това. Ами да, такова е, да. И какво валю? И Валю просто го из такова, изклипенче на Зоек, аз го помня начина, по който... Но защо не помня? Не помня. И оттам си остана Зоек. Остана си, да. Съучениците ми почнаха така да ми казват. Така си остана. Близките ти как ти казват? Васил ли ти казват? Майка ми не, майка ми и сестра ми викат Васко, а иначе всички останали май няма. Въобще не ми се връзва Васко. Така са, Васил, Васко. Това зелева чорба ли? Зелева чорба е. Следо. На здраве. На здраве. Кажи сега как празнуваш празниците, махмурлук имаш ли, нямаш ли? Махмурлук винаги е хубаво човек да има. Когато има много празници на куп, иска не иска, той се получава. Може от храна да е, може си от прияждане. Най-вече от храна. Най-вече от прияждане. Празниците за мен са нещо много семейно. Много в тесен кръг обикновено ги празнувам. Последните години така ми се наложи, че трябваше да работя по нова година, но ето тая нова година реших. И аз и Ани решихме. Не. Отказахте оферти, предполагам, че си имал много за водиш. Имаше, да, имаше. И отказахме и решихме да си направим новата година в къщи, сами. И от Коледа до Нова година, там все пак е Стефан. Не бил да забравяме това. Стефан е на три вече, знае за какво става въпрос. ЛХ, подаръци, всичко вече. Нищо не разбира. Ни от ЛХ, докато наредим ЛХ-та, той я разгради и така. Играйте, и така си, всеки ден по няколко пъти. Да. Зад образа си на купунджия, на човек с огромно чувство за хумор. И ти ли като Рачков си човек, който обича да си седи повече вкъщи и да компенсира образа си на актьор и на водещ? А, не. Темерут Митко... ли си с една дума? Не, Митко е малко по-затворен. Не съм кал темерут, ти го казвам. Митко е малко по-затворен в живота, но в смисъл той е много забавен човек, естествено. Не, аз съм човек, който е къвто ме виждате, такъв съм си. Опитвам се да бъда по-весел, да отговарям на всяко нещо с смешка. Защото в крайна сметка, кое е пък чак толкова важно, което трябва да се случи в момента и което трябва веднага да вземем решение за него? Няма такова нещо. Нова година, знаеш, ще време и за равносметки. Каква беше 2016 за тебе? Хубава година ли ти беше това? Хубава година беше. Прекрасна, дори бих казал. Доволен прекрасна си. Година. За съжаление, много хора си отидаха. Много близки, много приятели, през много колеги. Да. Сериозно? Да, много. И просто
честно казвам, не искам да ги изборявам всичките, защото ще пропусна някой. Много народ. И това е най-тъжното, което е за тази година, е, че годината беше много успешна. Имахме едно прекрасно лято с Ани, много хубав сезон направихме в Нова телевизия. Говоря за пролетния сезон, като две капки вода, може би това е... Страшен успех, най-добрият просто сезон. Най-силният сезон. Говорихме с Дидия Щосъл. По този въпрос той каза, това казва последните две години капките наистина са един много силен сезон. Господарите имаха много силен сезон. Говоря за периода септември нова година, защото имаше някои много добри репортажи. Много. Просто репортажи, които имаше резултати. Хубаво е. Годината е прекрасна. Това са хубавите моменти. Тежките, казваш, са свързани с загубата на близките хора. Не, неизбежно е. Рано или късно и ние един ден ще поемем към полетата. Но просто е жалко, когато... Човек винаги тъжи. Когато се разделя с някой или когато той трябва да се разделя с живота си. Кажи ми, можеш ли да повярваш, че си на 52 години? Аз не мога. Ами още нямам, април месец ще ги направя. На 51. Младеж на 51. Ама защо бе? Гледайте Влади Априлов, който ме води с 8 години, не знам колко ме води. Влади Априлов изглежда по-млад от мене. А той е с по-голям... А той е по-голям с 8 ли е? С колко не знам от мене? Къде? Аз съм... Не, и ти си младеж, не дей така. Аз съм от най-младите. Може би бащинството те подмладява. Кажи ми, какво е да имаш едновременно тинейджърка и 3-годишно дете, момче, диво? Голям е кеф, защото са много различни. Но че са много еднакви и двамата. Толкова еднакви, че Девина понякога вика, а, вика, я съм правила такива работи. Вика, ми правила се, да. Викам, ти пък как ги помниш? Много е готино. Не знам, аз смятам, че децата на каквато и възраст да са, те винаги помагат на родителите да бъдат по-млади, да се чувстват по-весели, да се детеняват. Нещо, което много ни липсва на нас, българите, защото някак си много проблеми имаме. Левина тази година навършва 18 години и е много щастлива. Гаджета имат? Има, да. Харесват ли ти? Да. Строг бъща ли си? Какво да ми харесва на мене? Това не е мой проблем. Аз не е ревнувам. Да се оправи. Ами да, какво да я ревнувам? Как ще я ревнувам? Това е... Просто има там ини съвети, които са неизбежни на бащата и които са изключително досадни. Кой най-важният? Който искаш тя да запомни? Най-важният е да остане здрава. Каквото и да прави да е здрава. Да. Казвал си в едно... Като в това се връзва и това да не обърка конците и да се провали живота. И да взима здрави решения. Да. Кажи ми, в едно интервю споменаваш, че една майка да ги е раждала двете ти деца, няма да толкова да си прилича. По какво си приличат двамата? Абе, по много неща, ако трябва да съм честен. Значи, те двамата бяха в корема на майките си с така с кръстосани крака. Те на тебе са се метнали. Постоянно седа с кръстосани крака и двамата са много добри. Човечета. Като отношение към приятелчета, към играчки, към... много любознателни двамата. И на двамата много и се отдават езиците. Стефан наистина говори на английски, а не на български. Артистични са и двамата. Дай Боже, Девина до година ще кандидатства. Дай Боже, всичко да е наред. 2018. По кой път? По твоя ли иска да поема? Или... По пътя на майка си и баща си, да. Браво. Да, иска да става актриса, но не е България. Сериозно? Да. Как ти се отразява това? Ми... Желая и късмет и успех по много причини. Първата е, че когато аз кандидатствах, аз съм прето четвъртия път. И когато аз кандидатствах, и майка ми, и пък и баща ми постоянно ми казваха, откажи се, там приемат само хора с връзки, все пак аз съм прият преди. Ти обаче промените. Не, до последно. Да, аз бях убеден, че занимавам това с това, ако ще да ме приемат, ако ще и да не ме приемат. От тая гледна точка искам само да поощря, както аз така и майка, и като естествено ни изказваме нашето мнение, кое е по-добро. От 2, 3, 4, 5 възможности. Но в крайна сметка изборът ще бъде нейна. И грешката по всяка вероятност също ще бъде нейна. Но няма как се научи. Стефан, къде искаш да живее? Ами аз вече не го крия, ако трябва да съм честен. За децата си, че не държа да живеят в България. Напротив, аз бях един страхотен патриот. Се оказа, че май вече не подкрепям, защото... Половината ми живот мина, дори по-голямата част, половината ми живот мина в промени. Дето с Рачков се шегувам с него и викам, да, Рачков, какво стана с тая България и към живота ми минал преход.
Това е страшно, защото нямаме стабилност в България. Тези, които управляват, говорят всички видове партии, как неусетно влязахме в политическата тема. Те, които управляват всички видове партии, просто те имат изключително полза от това България да бъде дестабилизирана. И от Патриот казваш, че вече си съгласен. Напротив, искам да уча чужбина и двамата. Искам да живея спокоен живот, не мое. Моят живот не е спокоен. Защо не е спокоен? Как защо? Защото това, което се вижда на екрана, не е само това. Аз имам личен живот, имам си свои проблеми, имам си кредити за плащане. Това са си елементарни неща, които ги има всеки един човек. 2017 ще бъде тежка политическа година. Интересуваш ли се от това, което се случва в момента? Винаги съм се интересувал, защото съм на такава обществена позиция, която няма как да не се интересуваш. Гласуваш ли? Да. Познаваш добре Слави Трифонов. На неговия референдум гласува ли? Какво мислиш за тази негова инициатива? Значи, инициативата като такава е прекрасна. Само, че някои хора, които ме познат, сега ще кажа, сега чуи как да го кажа в памук. Да, това се чуи. Как да го облечеш? Как да го... Нормални думи. Както и да го облека, обаче то ще прозвучи по един същ начин. Отдолу прозират едни намерения, които не са много чисти, за съжаление, и които, понеже все пак с него се познаваме много отдавна, знам в какви кръгови се движи. И смятам, че има цели. Иначе референдума като искания, се изключая на няколко точки, които няколко бяха махнати, повечето останаха, но така. Има някакво задкулисие за цялата референдум е нещо изключително полезно. Ти гласува ли на референдума? Не, на референдума не. Но иначе е полезно. Не, защото смятам, аз мога да кажа защо не гласувах, по една единствена причина. Аз смятам, че България, българина, не е готов за мажоритарни избори. Ще излязат много хора с много пари, които ще се явят мажоритарно. И тогава няма да ги има партиите, които да упражняват контрол. Кажи ми, на тебе предлагали ли сте някога да участваш в някакъв политически проект? Да. Естествено, винаги съм ги махал. Колко предложенията. Пъти? Е, 3-4, вече не помня, не знам, аз съм голям човек. От кога? Много ми е от 90-та на само от 89-та, не знам колко пъти. Политически партии да влизаш. Да. Замислил ли си се за Мики или това го изключваш тотално? Не, винаги съм го изключвал, защото просто не ми е това, не работи това, не ми харесва. Не смятам, че ставам за тая работа, това е друго. Добре, политик няма да станеш. Съжаляваш ли обаче или си щастлив от избора ти от театъра да преминеш в телевизията? И да станеш един от най-успешните водещи в България в момента. Ама аз и преди си водех. Всъщност аз с телевизия занимавам доста отпреди да занимавам с театър. Телевизията промени ли те? Не бих казал. Просто човек с опита става много по-взискателен. Колкото повече години, колкото повече екипи сменеш. Почваш да внимаваш какво избираш. Ами не, напротив. Почвам да изисквам от всички. Страшко сме кошмарни на терена, между другото. Кисели ли сте? Не, напротив, изискваме. Много сме взискателни. Много. Изключително много. Какво е това, на което най-много държите? Има закони, които младите хора, които не са работили в театър, в телевизия, в кино, дори, не ги знаят тия неща. Един от законите е, че се пази пълна тишина. Не. Те не разбират това. Няма дисциплина. Не. Актьорите, водещите, няма значение. Те се викат последния на сета. Всички останали трябва да са готови да са на стендбай. Има неща, които са в сценариите, които ние винаги поправим, естествено. Ги пречупваме през себе си, през нашия мироглед. Кажи ми, на 52 години остарял ли се чувстваш или най-доброто те първа предстои? Не, не се чувствам остарял със сигурност. Замислих се дали да кажа, че съм помадрял. Се почеше малко и така, като един помадрял човек. Или по-скоро е така. Или така ще е най-добре. Не знам. Възрастта не е порок. Беше казал. Така е. Не, човек, ако успее да запази детското в себе си, наивността и свежия поглед към всичко това, което го заобикаля, тогава смятам, че възрастта не е проблем. Кажи ми на финала, каква е каузата на Зойка с днешна дата? Кое е това, което най-много те пари? Мога да го кажа с едно изречение, но искам да кажа толкова много неща. Все пак днес е първи ден на 2017-та. Значи, ако трябва да се кажа с едно изречение, това е моя девиз. Обичай, за да те обичат. Казвал съм го вече сигурно за 52 години, не знам колко пъти. Но, примерно, аз съм и човек, който живее с... аз ги наричам временните мечти. Те, които са
за тая година, за до две години и такива мечти. Не се целиш надалеч. Не, у нея са големите мечти, те са вечните мечти. Но примерно, като примерно да образувам децата си, това е ясно каква мечта. Но примерно за тая година, ето сега ще направим сани едно пътешествие в февруари. Лятото ще направим още едно пътешествие, страхотно ще бъде. Къде? Лятото може би... Да, лятото сме го решили, по всяка вероятност ще е към островите надолу, към Гърция. Февруари ще бъдем в Америка. Ще направим една екскурзия по Калифорния, Лас-Вегас, Каньони, Секуе, Нешънъл парк. Много добър план за 2017 година. Да, така че това е едно прекрасно нещо и на практика, скоро си говорихме с Ани тук по празниците и се оказа, че ние сме щастливи хора, защото имаме планове почти до края на 2017 година. А тя се първо започва. По-хубаво. Това здраве, му кажи. Пожелавам ти, освен тези две пътувания, още много, много, много щастливи пътувания и много здраве на теб и на семейството. Благодаря, благодаря, че беше при нас. И на теб, и на всички зрители. Благодаря. Вие останете с нас след рекламите. До края на Комбина ще видите дъщерята на Илия Павлов и наследница на Мултигруп за първи път пред българска медия. На сватба в Рибново. Тия герданчета тежат ли? Какво вас? Може да издържат повече, нали? Мария Йотова, къси разкази. Домашната нарколаборатория на Йоан Картицата. Миролюва Венатова представя бащата на Джон Терориста. Балкански ритми и още нещо. Сазис и неговия бенд.